Първа книга, щом хванах, там намерих вашето име. Колко много аз узнах, трябва ние да ви четиме. На езика си до днес учим, молим се с наслада. Всяка слава, всяка чест, за това на вас се пада. Възлюбихте своя народ и посяхте скъпо семе. С него ви се радва плод цялото славянско племе. Името ни и родът от забвение ви спасихте, към просвета славен път вие нас и устремихте. Вие пръснахте между нас светлото учение ново. Първи път от вашия глас чухме името Христово. Заради вас и може днес, свети Кириле Методий, да живеем с гордост, с чест между другите народи. Дорде трае наш език, боговдъхновенни братя, ваши подвиг свят велик ще се слави на земята. Дорде българин един още на света живее, като благодарен син, вам с възторг хвалби ще пее. Дор ви славим от беда, вашата памет ще ни паси, пътеводна ви и звезда ще сте винаги за нас.